Познавам болките ти, безсънните ти нощи, въпросите, които се натрупват дълбоко в гърдите ти. Знам какво те мъчи, какво те тежи, какво те кара да гледаш небето мълчаливо, чакайки отговор. Познавам притесненията, които те поглъщат, страховете, които криеш от другите, сълзите, които изсушаваш, преди някой друг да види. Но аз ви казвам, Господ ви вижда, Господ ви чува, Господ знае всяка мисъл, която минава през вас, още преди да можете да я изразите с думи. Не се страхувайте. Не позволявайте на безнадежността да се настани в сърцето ви. Лукавият иска да мислите, че всичко е загубено, че няма повече изходи, че дните ви са само отражение на всичко, което не се е получило. Но аз ви казвам в името на Всевишния, никакво зло не може да ви изтръгне от ръцете на Бога. Никоя тъмнина не може да угаси светлината, която Той е запалил във вас. Никакви противоположности